аз съм Ерфиго и днеска се случи много лошо нещо. Ето е мърсен мангал, педал, жо, прото ни щупи къщите направо. Той с Зуме се пита свечено хора. Може би няма да снимам вече Зуме се пита хора. Вижте какво става. Да, и Аз влязох се. Ходи и местото е, ще щупи къщите. Ето виж какво става хора. да, Вижте хора. какво става хора. И Моята къща е щупена, ето хора, моята къща е щупена. да, на всички Той влиза къщите. всеки път. И на... Кой с Холдой бен? Аз, да. един път аз, един път той. Един път аз, ето сега е той, сега съм аз. Е, И бе, спрете бе! Спрете! Чакайте. Хора, може да вече, и вече да няма епизоди на Зуме се пита, защото всичко е свършено. Аз сега ще вляза с Ходи и Бен, той да не влиза. Хора, стана се свършен. Зуме се пита е свършен. чакай. Хора, и видях... хора, видях го да фърля айтемите на Холдой Бен в лавата. Хора, вижте какво става. И да, надявам се да репортите този Жоан, моля ви се, заради Ендера и чао.